Здравейте, приятели! Отидохме на север, за да ви покажа град Свищов. Едно богато на история място, намиращо се на река Дунав. Този малък приятел беше Меркурий, украсяващ върха на Националната търговска гимназия Димитър Хадживасилев. Преди 7 години бях тук и снимах града, но нямах достатъчно добра технология на разположение да заснема подобаващо видео. Затова нямах търпение да се върна. Ще ползвам старите кадри тук и там, за да може да сравним как нещата са се променили. Ето как изглеждаше гимназията преди 7 години. Нека се завърнем в настоящето и да разгледаме Меркурий подробно. Време е за панорамни гледки около центъра. Болницата с нейната внушителна сграда. Някъде чух, че порутената сграда отпред е старата болница. Прочутата съборна църква, дело на Колю Фичето, наричаща се Света Троица. Реших да не прекарам много време тук, тъй като имам стари кадри, затова ще взема от тях. Тя и не се е променила много от тогава. Тези места ми навяват страхотни спомени, тъй като малък нашите ме оставяха през летните ваканции на гости при роднините ми тук. Разхождали сме се много пъти с неуморимата ми баба от единия край на града до другия по тази централна улица. Ето го и величествения Дунав по пътя си към Черно море. Нека се пренесем на изток в края на града и погледнем как изглежда той оттук.
стадиона на местния футболен отбор Академик, както и други спортни съоръжения на Стопанската академия. Винаги съм бил любопитен каква е тази редица от блокове. Това е квартал Симеон Ванков. В този последен блок отляво отсядах на гости на баба Чичо и Стринка. Спомените са вечно живи за блока на улица Рила и последния етаж със страхотна гледка. Още един поглед към Дунав. В тези кадри виждаме две държави. Поздрави на Румъния! А на юг се вижда село Царевец. Нека се пренесем и към централната част. Ето ги и главните сгради на Стопанската академия Димитър Ценов. Часовниковата кула датира от 18 век, но е завършена в текущата си форма от майстор-строител Богдан през 1859 година. Кадрите са заснети на 24 май, затова има толкова хора на площада. По-късно през деня имаше доста повече хора заради церемонията на завършващите абитуриенти. Хората празнуват пред сградата на общината. Площада се нарича Алеко, кръстен на свищовлията Алеко Константинов. По-късно ще посетим и родната му къща. Ректората на Стопанската академия Димитър Ценов погледнат и отпред. А това са кадри от преди 7 години. Родна къща и музей на Алеко Константинов. Родил се тук през 1863 година. Още една стара православна църква, нарича се Светото Преображение.
А това е съседният румънски град, Зимнич. Нека сега разгледаме как изглеждаше парк, където през 2019 година и да го сравним с сегашния му вид. Това е крепостта преди 7 години. А това е видът на парка след мащабна реставрация и реконструкция. Паркът е реновиран цялостно, а това е църквата Свети Димитър, в която аз съм покръстен. Пристанището на Свищов. Тук теренът е разчистен за предстояща конструкция на нещо голямо. Нека погледнем и какво е било преди 7 години, когато тук имаше военно поделение. Целулозният завод Силоза се вижда в далечината. До нови срещи!